щом Карна заяви: ще изпълня задачата, заради която Дурьодхана ми подари царството, Дурьодхана бе обзет от такава безгранична радост и наслада, че вече не можеше да се сдържа. Той заповяда: войници, подгответе пътя, за да придружим цар Карна до вътрешните покои. Настъпваше нощта. Хиляди войници застанаха в редица от събранието чак до царския дворец, като всеки държеше факли в ръцете си. В блясъка на тези хиляди факли Карна, лицето му сияеше по-силно от самото слънце, вървеше щастливо. До него стоеше Дурьодхана, изпъчил гордо гърди, сякаш още същия ден беше победил пандавите. С това триумфално настроение двамата потеглиха с колесницата си към царския дворец. Но когато тръгнаха, една жена в събранието имаше изражение, което разкриваше едновременно океан от скръб и небе, пълно с радост. Тази жена не беше никоя друга, а Кунти. В момента, в който Карна влезе в залата за събрания, тя го разпозна. Като видя естествените му доспехи и обеци, тя разбра: това е моят син. И все пак се оказа, че това е същият ден, за който тя винаги се е молила да не се случи. Никога през живота си не е изпитвала толкова много емоции наведнъж. Може би никоя друга жена не е изпитвала такава широта на чувствата, дори и до днес. Защото, когато го видя, си спомни как бе натоварила боговете в мига, в който се бе родил, бе го сложила в кошница и го бе пуснала по течението на реката. Този спомен я нарани. Чувстваше се безсилна, изпитала радост, че синът й е пораснал и сега стои изправен пред нея. Изпитвала гордост, че е тренирал при Парашурама и е станал могъщ воин. Изпитвала мъка, че не може да изтича при него и да го вземе в прегръдките си след толкова години. Изпитваше омраза към себе си, че не може да обяви: този доблестен мъж, унизен пред всички, е моят син. Изпитваше мъка, че Арджуна и Карна, които би трябвало да живеят като братя, са се превърнали в смъртни съперници. Изпитваше и странно щастие, че въпреки че беше враг, Дурьодхана беше дал на Карна царска власт и го беше направил цар. Всички тези вихрени емоции я връхлетяха наведнъж. Накрая тя остави бремето на боговете отдалеч и просто благослови Карна в сърцето си. Още същия ден Дурьодхана заспа спокойно, положил ръка върху сърцето си. Но в съседната стая Карна не можеше да заспи. Хиляди мисли се вълнуваха в ума му. Той се запита: какъв е този мой живот? И започна да си припомня миналото си. Когато Карна бил достатъчно възрастен, за да формира смътни спомени, той попитал майка си Радха: ама, как се здобих с обеци, които никой друг няма? Как се здобих с броня на гърдите си? В този ден тя казала на Карна: моето момче, някога ти си дошъл да плуваш по реката в една кошница. В момента, в който те погледнах, скръбта ми, че никога не съм раждала деца, изчезна. Макар че ти не се появи от утробата ми, точно както Яшода отгледа Кришна, аз те отгледах с още повече любов и привързаност. Дори и да не си се родил от утробата ми, аз съм твоята майка. Дори след като научава това, Карна никога не изпитва нужда да търси истинските си родители, защото Радха го е отгледала с такава преданост. По-късно, когато се обърнал към Парашурама, за да стане негов ученик, Парашурама казал: аз не преподавам на кшатрии. Карна отговорил: аз не съм кшатрия, аз съм Сута, син на колесничар. И така получил признание за ученик. Скоро Карна става любимият ученик на Парашурама. Парашурама го научил на всички умения във военното изкуство. Един ден Парашурама бил уморен и искал да си почине под едно дърво. Като видял, че под главата на учителя му няма възглавница, Карна казал: Гурудев, облегни главата си на бедрото ми. По това време Карна вече бил научил многобройни изкуства от Парашурама. Индра обаче осъзнал нещо. В целия този свят Карна бил единственият човек, който можел да се изправи срещу Арджуна. Тъй като Арджуна бил роден благодарение на милостта на Индра, той се опасявал от нарастващата мощ на Карна и решил да го прекъсне. Приемайки формата на жилещо насекомо, той се впи в бедрото на Карна и започна да го хапе. Карна би могъл да отблъсне насекомото мъртво, но това би изисквало да се движи, а това би нарушило съня на учителя му. Така че той остави насекомото да го ухапе, мислейки си: щом хапе, нека хапе. След известно време насекомото захапало дълбоко и безмилостно, като на практика разкъсало плътта на Карна. Кръвта започнала да тече, стичайки се по рамото на Парашурама. Усещайки влагата, Парашурама се събуди и видя как от бедрото на Карна тече кръв на непрекъсната струя. Докосвайки кръвта, достигнала до собственото му рамо, той мигновено извика, без да се замисля: предател, ти ме излъга, че си Сута, само за да научиш всички тези изкуства от мен
А всъщност си кшатрия. Как смееш да ме мамиш? Карна отвърна. Аз наистина съм сута, но Парашура ме отвърна, мълчи. Аз, който 21 пъти прекусих тази земя, убивайки безброй кшатрии, нима не познавам усещането за кшатрийска кръв. Един обикновен сута не би седял тук неподвижно, докато от тялото му се губи толкова много кръв. За предателството, което извърши срещу мен, те проклинам. Точно в този момент, когато най-много се нуждаеш от бойните си умения, ще забравиш всяко изкуство, на което съм те научил. С това той си тръгна разгневен. Приятели, вярвате ли, че прочитането само на една увлекателна история може да промени целия живот на някого? Ако прочетете само тази история на глас на децата си, вярвате ли, че те ще научат всички ценности, от които се нуждаят в живота? И може ли всеки проблем, с който се сблъсквате сега или в бъдеще, да бъде решен само чрез прочитането на една единствена история? Вярвате или не? Да, това е възможно. Само с най-великия епос, разказван някога в историята на човечеството – Махабхарата. Тази история е 100 пъти по-величествена, от който и да е филмов блокбъстър. Това е предизвикателство. Написана с думите на Викрамадитя, пълната история на Махабхарата излиза в 2 части, достъпни като печатни книги и електронни книги в Амазон и 43 други онлайн магазина. Тази книга е достъпна в целия свят на 54 езика. Предоставил съм връзките под това видео в описанието. Поръчайте я незабавно, защото това не е просто книга. Тя е библиотека, съдържаща всичко, което ви е необходимо за живота. Когато Карна каза на майка си Радха за обвинението на Парашурама, тя каза: може би Парашурама е прав. Може би ти наистина си кшатрия и истинските ти родители също трябва да са кшатрии. Решен да открие истинската си самоличност, Карна тръгва на път още същия ден. Той се скита из много места. Един ден, както си вървял по една улица, видял да пасе крава. Изведнъж един тигър се хвърлил към кравата. Карна бързо взел лъка си и изстрелял стрела към тигъра, като го убил на място. Веднага след като умрял, тигърът се превърнал в теле. Чувайки последния му вик, един ведически учен се втурнал от близката къща, където била вързана кравата. Като видял мъртвото теле, вградената в него стрела и стоящия там Карна с лъка, ученият извикал: ей, момче, ти ли си този, който уби това теле? Как можа да убиеш младо теле, което идваше да пие млякото на майка си? За този грях няма изкупление за теб. Карна се опита да обясни какво се е случило в действителност, но ученият, отказвайки да го изслуша, го прокле. Както ти унищожи единствената връзка на тази крава, така и ти да нямаш никой, който да те подкрепи, когато дойде твоето време. Карна се зачуди. Как може едно теле да се появи като тигър? Той не знаеше, че това отново е дело на Индра. Озадачен, той продължи нататък. Тогава чул едно малко момиченце да плаче и попитал: дете, защо плачеш? То отговорило: майка ми току-що завърши молитвите си в храма и ми даде гхи, за да пазя внимателно. Но аз го изпуснах на земята и го разлях. Ако се прибера вкъщи без него, майка ми ще ме набие. Карна я утеши: ще ти купя прясно гхи. Но момичето настоява: искам само това гхи, което разлях. Добре, почакай, каза Карна. Той загреба пръст от земята, стисна я здраво и отдели гхи, като я върна. Точно тогава се появи богинята на земята и възкликна: глупак, не знаеш ли, че щом нещо стане мое, не можеш да си го вземеш обратно? Каквато и да е причината, ти наруши моя принцип. Затова, когато имаш най-голяма нужда от мен, за да подкрепя колесницата ти, аз няма да го направя. И тя го прокле. Веднага след това Карна изпусна горчив смях. Богинята на земята го попита: защо се смееш, след като те проклех? Карна отговори: майка, която би трябвало да пази новородения си син, го изхвърли в реката. Гуру, който би трябвало да се гордее с блестящия си ученик, го прокле да забрави всичките си умения. Един учен, добре запознат с ведите, който би трябвало да просвещава хората, ме прокле, казвайки, че близките ми ще ме изоставят. А сега богинята на земята, възхвалявана от всички като въплъщение на безкрайното търпение, ме прокле за най-малката грешка. Когато си помисля за живота си, не мога дори да плача, мога само да се смея. Чувайки думите на Карна, богинята на земята изпита дълбока скръб. Тя не можа да каже нищо повече и изчезна обратно в земята, защото в действителност Индра беше този, който я подтикна да прокълне Карна. Приятели, съдържанието на следващия епизод ще бъде на друго ниво. Не го пропускайте. Ще се срещнем отново следващата събота по същото време.
Междувременно, поръчайте своето копие от книгата ми Махабхарата още сега. Предоставил съм връзките под това видео в описанието. А ако все още не сте се абонирали за канала ми, моля, направете го незабавно. До тогава се грижете за себе си. Довиждане!